Една от най-честите причини за посещение при семейния лекар е кашлицата. Много често разговорът с пациентите започва именно така: докторе, кашлям от 2 седмици и кашлицата не минава. Понякога пациентите са притеснени, друг път пък са ядосани, че не получават антибиотик веднага. В това видео ще ви обясня какво мисля аз като семейен лекар за кашлица, която не минава. Първото важно нещо, което трябва да знаем, е, че кашлицата не е болест, а симптом. Тя е защитен механизъм, чрез който организмът се старае да изчисти дихателните пътища. Често една и съща кашлица може да се дължи на различни причини, като например вирус, бактериална инфекция, стичане на постназален секрет или пък стомашен рефлукс. Ето защо е важно да знаем първо каква е причината за кашлицата и след това да мислим за нейното лечение. Когато пациент ми каже, че кашля, аз не мисля веднага за лекарство. Мисля първо за въпроси, а именно каква е кашлицата, суха или влажна, има ли температура, има ли задух, има ли стомашен рефлукс. Защото често кашлицата, причинена от вируси, бактериална инфекция, от стомашен рефлукс, от алергия, звучи по един и същи начин. Но както казахме вече, причинителите са различни, съответно и лечението ще бъде различно. Най-честите грешки, които виждам в практиката си по отношение на кашлицата, са няколко. Първо, започването на сиропи на сляпо. Сиропите са различни за различните видове кашлица и трябва да бъдат съобразени с конкретното състояние на пациента. Второто е използване на антибиотици безразборно, които в голяма част от случаите няма да помогнат на кашлицата, а само ще удължат проблема. И третото, разбира се, е пренебрегването на състоянието дълго време. Има ситуации, в които не трябва да чакаме, а трябва да потърсим лекар. Това са именно така наречените червени флагове. Говорим за задух, температура, която дълго време не спада, кръв в крачките, нощно изпотяване и необяснима загуба на тегло. Ако имате някои от тези състояния, моля, незабавно потърсете лекар, трябва да се направят допълнителни изследвания. Ако трябва да обобщя всичко в 3 неща, те биха звучали така. Първо, кашлицата е симптом, а не диагноза. Второ, лечението зависи от причинителят на кашлицата, а не от това колко тя е дразнеща. И трето, не всяка кашлица е опасна, но и не всяка е безобидна. Затова трябва на време да се потърси лекарска помощ. Тези видеа са с информационна цел и не заместват прегледа при лекар. Ако видеото ви е харесало, може да го запазите и споделите. Бъдете здрави и до скоро!